Парламентът прие окончателно промените в изборния кодекс. Беше отхвърлено искането за нов състав на Централната избирателна комисия. Депутатите решиха да увеличат прага за преференциалния вод. Така кандидат ще може да измества по-преден само ако за него има толкова гласове, колкото са нужни за един мандат. Номера пред партиите в бюлетината ще има, но те ще се различават от тези на преференциите с преференция ще се гласува с трицифрено число. След местните избори през 2019 година всички избори ще се провеждат само с машини, решиха още депутатите. Това изискване няма да въжи за чужбина и подвижните секции, както и тези с под 300 избиратели. На Евровота през май трябва да се осигурят 3000 машини, а за местния вод на есен 6000. Електронното гласуване беше отложено. Видео наблюдение в секциите няма да има. Няма да се огласяват и социологически проучвания в Деня на размисъл и този на Вота.